Oxy предоставя безплатна имейл услуга като част от абонаментния ви план. Броят електронни пощи зависи от плана, който използвате. Със сребърния план можете да използвате един имейл, със златния план до 5 и с платинения до 20. Имайте предвид, че за да настроите имейл профил, трябва да свържете домейн към вашия сайт. Можете да поръчате домейн от Oxy или да използвате домен, закупен от друга компания. За да настроите имейл, отидете в настройки на профила, след което натиснете пощенски кутии. Натиснете Активирай, за да започнете да използвате услугата. За да създадете имейл, въведете желаното име и изберете домен от падащото меню. Имайте предвид, че за да видите домена си в списъка, сайтът ви трябва да е публикуван преди това. Въведете парола и я потвърдете. В допълнителни настройки можете да изберете дали да активирате функцията Catch All. Catch All имейл означава, че ще получавате всички писма, които са изпратени на погрешен или несъществуващ имейл адрес на вашия домен. Накрая натиснете Създаване. Имате достъп до настройките на имейла в таба Имейл профили. Можете лесно да търсите из профилите си, като напишете адреса в полето за търсене. За да отидете в менюто с настройки, натиснете тук. От тук можете да промените паролата си и да добавите автоматични отговори към електронната си поща. Автоматичните отговори се изпращат автоматично, когато получите писмо. Изберете име за автоматичния ви отговор, за да го разпознавате лесно. Изберете тип на автоматичния отговор. В зависимост от типа, който изберете, системата му ще генерира шаблон на отговора. Можете да го редактирате в текстовото поле. Изберете дали автоматичният отговор да се прилага към всички входящи писма. Ако изберете не, трябва да зададете критерии за автоматичния отговор. Натиснете тук, за да добавите автоматичния отговор. Натиснете тук, за да влезете в настройките на автоматичния отговор. Можете да преглеждате и променяте детайлите му, както и да го изтривате. Можете да добавяте и премахвате имейл псевдоним или да променяте настройките против спам. Настройките против спам ви помагат да ограничите обема на нежелана поща. Първото, което трябва да зададете, е спам резултата. Когато входящото писмо получи резултат от филтрираща система, който е по-висок от зададения от вас, писмото бива обозначено като спам. Имайте предвид, че ако зададете нисък спам резултат, регулярни писма биха могли да бъдат обозначени като спам. Използвайки опциите за спам обозначаване, избирате как да бъдат филтрирани писмата с по-висок от избрания спам резултат. Не забравяйте да запазите промените, когато сте готови. Можете също така да добавите имейл адреси в белия списък или в черния списък. От менюто настройки можете също така да изтриете вече създадената електронна поща. С услугата на Oxy можете да създавате и имейл псевдоними. Така автоматично ще получавате изпратените до тях писма на избрани от вас адреси. За да направите това, натиснете Създаване на имейл псевдоним. Въведете име за псевдонима. Изберете домейн от падащия списък. Добавете получател или свържете псевдонима с външен получател. Когато сте готови, натиснете Създаване. За да влезете в настройките на отделни псевдоними, отидете в таба Имейл псевдоними и натиснете тук. От това меню можете да преглеждате получателите. Да добавяте нови или да изтриете целият псевдоним.
Oxy ви позволява също така да задавате филтри, с които да организирате по-добре входящата поща. За да направите това, отидете на таба Имейл филтри. Изберете за кой имейл искате да създадете нов филтър. Наименовайте го. Задайте му приоритет и задайте критерии, при които да се изпълнява. Например, можете да филтрирате всички писма, които съдържат думата реклама. От падащото меню изберете какво действие да се извършва, когато бъде филтрирано писмото. И изберете дали филтрирането да продължава. Когато филтрирането продължи, писмото минава през всички следващи филтри, а в противен случай спира след текущия филтър. Натиснете добавяне на филтъра, за да запазите промените. Накрая ще ви покажа как да влезете в новата си електронна поща. Най-лесният начин е чрез нашия webmail клиент. Отидете на адрес http://oxy.email. Въведете потребителско име, парола и натиснете вход, за да влезете в електронната си поща. Забавлявайте се, докато създавате.